Какъвто? Досието ми! Ще намерим папката. На първа страница. Съдът няма да разглежда мярката за неотклонение на Толяров. Куката се е захванал с един проект. Искам да му секнем ентусиазма. Имаме нови попълнения. Малко разкъсим групата. Следим тези хора за отвличане, то се окаже, че точат кредитни карти. Тук нещо става. Прибрали са само 6 от нашите. Останалите излетяха. И еднодневка. Само, че на нас не си горял гръб. Да изчакаме малко. Това не е разчистване. Това е демонстрация. Джаро трябва да се е побъркал. 50 000 лева до 48 часа. Имам тук нещо много ценно за тебе. Мисля, че 100% ще ти влезе в работа. Ало, косъм. Приятни изчукаме. Всички жени, които чукаш да убиваш. Ще те питам само още веднъж. Гледай този път да го опазиш добре. Снощи имах неочаквани гости от полицията. Разхождат ми се из офиса, роват, разглеждат. Ти си на заплата при мене, редовно си взимаш фиша, почвам да си изнервям, казвам ти. Нищо не знам. Не са били от нашите, може да са били икономическа полиция. Икономическа? Тия не бех ли тия, където трябваше да ударят Росен Гацов и картоиграчите му? Не. Те са финансови измами, те са си от нашите. От нашите ли са си? И какво свършиха нашите? В началото всичко вървеше добре, обаче като отидат да ги задържат и се оказа, че картите не са в тях. Или са се усетили, или той се е светнал, че го следиме. Ти кога ще се светнеш, милиционер? Искам Росен Гацов арестуван. Ясно. Слушай, имам специална задача за теб. Искам да ми донесеш папка Шмекер. Шмекер? Какво е това? Шмекер е полицай под прикритие. Ще търсиш в офиса на шефа си. Ей, Попов може да се усети. И какво от това? т.е. синдикати, евентуално където има трудови колективи, пряко договарящи се, наистина да договарят една минимална работна заплата според характера на труда. Тоест, минималните осигурителни прагове не се Още едно. В друга чаша. Лед? За тебе. Не съм жадна. Ами уж не е. Поне веднъж заради мен. Знаеш ли какво? Един ден, като ми дойде времето за... ще ме ядат само за едно. Само за една. Ти спи поне 5. Ще ме ядат, с тебе не се получиха нещата. Зревко,
Като си затворя очите, виждам само една жена. Теб. Ади, какво става? Направих ти подарък. Какъв подарък, нищо не помня. Жалко, защото беше супер. Да вземеш пак да го подариш, защото... Имаме снимки на трупа. Ей, сега идвам. По-възрастен от молдовките. Нещо друго освен снимки. Нищо. Още не сме идентифицирали тялото. Момичето не е обявено за издирване. Може и тя да се окаже от контингент. Какво показват резултатите от аутопсията? Починало е от кръвоизлив в белите дробове. Има следи от насилие. Някой се е излял върху нея. Всичко. Почерка е различен от убийствата на молдовките. И аз така мисля. Най-вероятно нямат нищо общо. Намерили са още едно убито момиче. Това не е ли приятелката на Зори от Боровец? Аси. Беше от момичетата на Косъм. Трябва да отведа Зори някъде. Веднага. Не мисля, че е в опасност. Най-вероятно аз е видял нещо, което не трябва. Или Косъм е решил да прекрати трудовия договор. Съмнявам се. Косъм да избива собствените си момичета. Ако е разбрал нещо за молдовките. И Косъм ще не ще. Като редето. Не мисля. Трябва да разпитам този Косъм. Нали се разбрахме да не го пипаш? Прекаляваш. Задържа за сега. Не ще задържа Косъма. Не мога вечно да го пазя. Дето ми няма кой да опази. Имам още малко да довърша. Някъде около половин час. Взема ли нещо да довърша? Добре. Айде. Какво става? Всичко наред ли е? Много късно работиш. Тук доклад за кредитните карти направо ми взе акъл. Да не мислиш, че ще вземеш премия. Да те черпя едно питие. Що не? Става.
става? Просто, ако не искаш да умреш от глад, ще трябва да си поръчаш пица. Внимай как ми говориш! Писа ми от тези пици! Ето, като ти е писнало, обади се на майка ми и я накарай да се върне. Няма да говоря с майка ти. С тебе трябва да говоря. Не, този път, каквото и да е станало, не съм аз. Приятелката ти от Боровец, Ася. Мъртва е. Налага се да заминеш. За известно време. Нищо не съм направила, баща ми, заклевам се. Тя и аз със сигурно нищо не е била направила. Аз си се беше забъркала с хората на Иво. Затова аз нямам нищо общо. Не съм в опасност. Повярвай ми поне един път. Вярвам ти. Обаче заминаваш. Не стига, бе. Здравко Киселов. Трябва да дойдеш с нас. Какво става? Що? Защото комисар Емил Попов иска да те види. Заповед имате? След 15 минути ще има. Ама тогава всички ще го видят, че излиза с белезници. Ася Пантева е мъртва. Не познавам Ася Пандева. Пантева. Убита е по особено жесток начин. Нямам нищо общо. А кой има? Не мога да знам, не си водил такъв каталог. Верно. Да. Ти беше уважаван музикален продуцент, нали? Само, че имаме свидетел. И според него Ася Пантева е обслужвала твоя каталог, Здравко. Няма такова нещо. Ти си пуснат под гаранция, нали? Това ви е редовният номер, нали? Вижте, вашия свидетел може и да ме е виждал с момичето на парти, в бара. Много момичета се въртат там. Около мен бръмчат. Нямам нищо общо с това, кълнави се. Само, че за последния един месец от нейния телефон има поне 60 повиквания към твоя телефон. Съмнително много за нямам нищо общо. И между другото, последното и позволяване към твоя телефонен номер. Става объркване. В мрежите. И с това ли е станало някакво объркване по мрежите? За първи път го виждам. Какво ще кажеш за убитите молдовки? Моля? Какво ще кажеш за убитите молдовки? Защото според нас и те са оплетени в тези твои схеми.
И можем да го докажем. Чакайте малко. Какви молдовки? Откъде сега дойдоха молдовки? Защо аз трябва да знам нещо и какво общо имам аз с това? Казах ви, не познавам Ася Рендета. Чакай малко. Кой каза, че на този му викат Ренде? Какво стана с последните входящи обаждания на телефона на Ася Пантева? Анализираме разпечатката. Последното обаждане е било от майка й. Отидохме при нея, но жената беше в шок, не можа да ни помогне много. Разбираем. Предпоследното обаждане обаче е от чуждестранен номер. Още го проследяваме. Според прокурора нямаме достатъчно доказателства срещу Здравко Киселов. Сядай. Какво стана в Боб? Някой очистил Ася. Коя Ася? Едно от момичетата ми. Най-доброто. И какво? На всичкото отгоре ченгетата мисли, че съм аз, защото мисли, че има връзка с Рендето и с молдовките. Ти какво им каза? Истината. Нямаме нищо общо. Слушай, какво ще стане? Ще се видиш пак с Попов. Ще му кажеш, че за всичко това е отговорен Джаро. Молдовки, Ася, всичко организирано от Тоджаров. Ти знаеш, защото с Рендето работите за него. Това сериозно ли ми говориш? Ще направят защитен свидетел и вместо 5 години в затвора да се мажеш с вазелин. Некоя мацка ще те маже с плажно масло. Чужбина. Финансово обезпечен. Ивак, не мога така да се габаркам с Джаро. Дали не можеш, а? Нямате никакво престъпване на закона в рамките на пробационния ви период. За схемата с багера си затварям очите. Извинявам се. Просто мислех да модернизираме процес. Изглежда, това ще е последната ни среща, така че преизпълнихте плана. Наистина? Да. Да ви питам как стои въпроса с екскурзиите в чужбина? Както стои за всеки друг свободен гражданин на Европейския съюз. Само, че ако ще напускате страната, гледайте го направите преди да се забъркали в някоя друга каша. Не, че ви нямам вяра, но... Прекрасно е, че ми имате вяра, господин Стоянов. Последното нещо, което ще направя е да я разклатя. Господ да ви пази, господин Стоянов. А ако не, куката ще помага. То е едно и също. Има движение по случая с картоиграчите. Засечен е СМС към Росен Гацов в 14:28 на 21 ноември, малко преди полета за Виена. Подателят още не е установен. Закопчаха двама от нашите. От нашите ясно говори за наличието на организирана група, както и че нейн двигател е
получателят на този СМС Росен Гацов. Росен Гацов беше на пробация, нали? Да, но изтича днес. 100% ще се възползва от свободата си. Сигурно вече има самолетен билет за топлите страни. Това лесно може да го проверим. Ами, арестуваме Росен Гацов. Какво става? Голяма каша, братле. Някой е пропял. Ченгетата ме чакаха пред нас. Обявили са ме за национално издирване. И какво правиш? Какво правя? Духам го. Шиваната улица, братле. Точно когато си мислиш, че си измъкнал. И тя ти вика, не. Оставаш тук. Мой си. Трябват ми документи за нова самоличност. Кога трябваше да летиш? След 2 дни. Ще летиш, Кука. Имам човек за фалшиви документи. Мога ли да остана при тебе? Носиш ми подарък. В известен смисъл имаме заповед за ареста на Гацов. Доживяхме. Папката Шмекер. Близо съм. Така, ако още един път ме разкараш да ми кажеш, че си близо, няма да стигнеш далече. Искам папката до утре вечерта. Окей. Григоров! Колега, какво става, бе? Ти не беше ли в болнични днес? Да, бе, обикалям тук за някакви лекарства. В център? Свърши ли в махалата? Айде. Защо арестува Косама? Не беше ареста, разпит. Косама няма нищо общо с Асия и не е заплаха за Зорница и ще ти го докажа. Дано си прав. Но Иво не е сигурен. Ако Косама го свърши с молдовките. И с Асия. Невъзможно. Косама никой няма да предаде нито себе си, нито Иво. Ти ще го убедиш. А ние ще го направим защитен свидетел. Защитен? Като Съни. Шмекер! Напоследък доста често започна да забравяш за кого всъщност работиш. Ще го убедиш. А и той е твоя другия приятел. Куката. Много е закъсал. Изчезнал и обявен за национално издирване. Явно някой го е предупредил. Не съм го виждал близо седмица. Личната карта ще ти е готова утре. Какво става, бе? Кошмар, братле. Що, какво е станало? Сънувах, че съм в магазин за дамско бельо. Стоя по средата му. Чисто гол. И съм обут на високи токчета. А
около мене клиентки. Стоят, гледат ме и си облизват устните и така. Стана ми неудобно. Почнах да ровя в белето, да открия нещо, да се покрия. И така намерих едни розови бикини. И срещу мене Крум, братле. Тича. На забавен каданс. А патката му голяма като на магаре. Нали се сещаш? Е, така са вей. И докато разбера какво става, измъкна ми бикинито от ръцете. Няма да завърши на добре тая работа, братле. Да. Кой? Киселов? Пускайте го. Изненада. Съвест, комисар Попов. И при нас се среща. И ми писа да мълча. И така изведнъж реши да рискуваш живота си и да пропееш на полицията. Не. Ще го направя само при едно условие. При две условия. Максималист. Казвали си ми го и друг път. Значи, първо ще ме направите защитен свидетел. И после ще ми отмените присъдата. Много сериали гледаш. Не мога да ти отмена присъдата. Но мога да я направя такава, че няма да я усетиш. Сега историята, която ми разкажеш, да е добра. Схемата е следната. Влачим молдовките тук. Ремоделираме ги. Нови имена, самоличности, документи. Всичко. Правим ги гражданки на Европейския съюз. После в Холандия. Червени фенери, витрини. Били сте в Амстердам, предполагам. Само веднъж, за съжаление. Наблегнах на къщата музей на Ане Франк и няма време за фенерите. Това е. Правим ги проститутки. И дизайнера на цялото това ревю от Джаро. Той също... Чакай малко. Джаро. Не е Иво Андонов. Да. С Рендето двамата работихме тази схема. После аз, докато съм бил в ареста, Джаро е поръчал молдовките. В ареста? А Джаро ли е поръчал и Ася? Да. Интересно, Киселов. Много ще ми е удобно да повярвам на тази история. За съжаление обаче живота не е чак толкова удобен. Аз познавам Джаро. Това не е стила му. Дай ми един разумен мотив за тези убийства и може би ще имаш шанс. Вижте, казвам ви каквото знам. А какви са мотивите на Джаро, ще трябва да попитате него. Процедурата по обявяването ти за защитен свидетел може да стартира само ако дадеш показания пред съдия. Добре, ще дам. Само че тази история там няма да мине. Виж, Киселов, всяка история, дори да е написана на книга, трябва да е логична, за да е достоверна. Иначе историята няма смисъл. Затова много добре си помисли. Какво можеш да ми разкажеш за Джаро? Или за Иво Андонов?
Следващия път, като влизаш да смениш жанра, защото ме писнал трагедии. Влизаш с танцова стъпка. Идвам от прокуратурата. Разследват ви за трафик на хора и за смъртта на 3 молдовки. Молдовки? Интересно. Непълнолетни. Секси. Със сигурност ще ви повдигнат обвинение. Сигурни сте, че нямате нищо общо със смъртта на тези момичета? Дископатия. Не знам дали е добра идея Здравко Киселов да свидетелства. Ще е много по-полезен срещу Иван Донов. Версията му за Джаро е скалъпена и личи. Длъжни сме да го разпитаме на закрито заседание. Каквато и да е версията му, с това ново обвинение сме на една стъпка пред защитата на Джаро. Резултатите от Интерпол не са ли достатъчни? Поканял съм го на гости. Ще уточня с него някои подробности. Мисля, че трябва да се съсредоточим върху офшорката и връзката й с печатницата. Попов, нека все пак изслушаме Киселов, а? Добре, ден. Заповядайте. Може. Благодаря. Че като хвана и не пуска. Поканих ви да поговорим за печатницата. Я и тогава да поговорим за доказателствата. Връзките на едно предприятие с офшорка не са за подценяване, те са доказателства. Нямате нищо срещу клиента ми. Разполагаме с документ, чрез който Петър Тоджаров е собственик на вестник Нов свят и печатницата към него. Няма такъв документ приложен по делото. Свободен си. Напусни помещението. Надясно! Господин прокурор, блафирате. Не ви приляга. Ние работим добре и с колегите от чужбина. Интерпол по-точно. Те ни помогнаха да открием офшорката, чрез която сте закупили медицинската апаратура. Година преди това на същата офшорка е прехвърлена собствеността на вестник Нов свят. Курва. Моля. Дочух, имаш проблеми с куките. Дочу си. На мен ми оказаха лично в Боб. Мисля, че аз съм убил Аспич. Представяш ли си? Звънява ми е. Ако бях върнал обаждане, ако я бях потърсил. Не си знаел. Щеше да е жива, Марто. Не си виновен ти, Косъм. Не съм виновен. А сега Иво иска да натопат Джаро в съда. И ти какво? Имам ли избор? Иво ми обещава курорт вместо Кремиковци. Знам, никой няма да ми върже версията. Ама ще спечеля поне малко време. Иначе... Какво иначе? Иначе ще му очисти, Марто. При Иво няма иначе. След съда пак ще очисти. Иво е страшен гъс. Ама ми е шеф. Шеф? А ти къв си, бе, Косъм? Ние какви сме? Цапаме си ръцете и после лапаме дулото. А такива като Иво и Джаро се измъкват. От мръсотията, от затвора, от гроба. Крайно време да се получат заслуженото. Трябва да кажеш истината, Косъм. Разкажи на съдията за молдовките и Иво. Това е шанс. Може да е минимален, но е шанс. Иначе нещата остават по-старому. Джаро си отива, идва Иво
И ние какво? А ти? Ти какво би направил? Бих пресакал и Иво, и Джаро. Но това си ти, братле. Аз съм най-обикновен страхливец. Съжалявам за онова момиче. Но бъди сигурна, че баща ти ще направи всичко възможно виновника да бъде наказан. Докато си в Лондон. Не е в това проблема. Зори, какво има? Не искам да заминавам. Защо бе, маме? Къде е Лондон? Ще научиш езика, ще се запознаеш с най-различни хора. Само 3 месеца. 3 месеца и после ще запишеш там университет. Бе, мамо. Баща ми си е внушил някакви неща и за 3 дни айде курс по английски в Лондон. Бъди сигурен, че той много добре знае какво прави. Вие с него, що не вземете да си оправите вашия живот, а се бъркате в моя? Баща ми е регулировчика на света. Ти тука, ти тука, ти там. Зори, ти да не си влюбена. Кажете, какво има? Това или ли? Тя взе нещо за си. Говори спокойно. Никой няма да разбере какво сме говорили. Миналия петък за нас дойде кола и ни закара при Джаро. Джаро. Отдавна не работите за него. Този път беше в ролята на клиент. Негов човек се обади. Нямаше как да откажем. А и парите бяха много добри. Скрихме от косама, за да нямаме проблеми. Джаро се беше надрусал. Мен ме кара да шмъркам. И ме изгони. Аз се остана. От тогава не съм я виждала. Багаж готов ли ти е? Взела съм си и твоя снимка даже. Да си я сложа на нощното шкафче. За да пазим контрола. Зори, за твое добро е. Трябва да изляза. Утре сутрин ще те закарам на летището. Обещах на това момиче да не я замесваме. Обещал си. Ако се наложи, все пак е очевидец. И Косама ми каза, че аз съм му звънял същата вечер. Да. Имаме разпечатки. Било в петък, около 12. Всичко съвпада. Нещо е прекъснало разговора им. Ако Джаро наистина е убил Асия, значи е загубил предпазливостта си. Напоследък взе да прави доста грешки. Очевидно, самотата не му се отразява добре. Цялата работа има и добра страна. Зорница не е в опасност. Да, очевидно. Добра работа, Шмекер. Сега остава да убедиш... Лили да свидетелства. Абсурд. Тази дума не е отрешника ти. Приемам единствено като заглавие на рап група. Има още нещо. Телефонът на лице е изключен от 3 дни. Имахме оговорка да се видим.
Очевидно ти е сърдит. Все пак тя ни даде информация. Ние набъркахме и медиите. Това не е проблем. Тя е убедена, че Джаро няма как да я заподозре. И тогава? Ходих и до дома й. Пълна тишина. Може да е с някой мъж някъде. Внезапна почивка, бе. Всичко може. Станало е нещо. Шмекер. Тук не е Русия. Никой няма да посегне на журналиста. Какво правиш тук толкова късно? Убили се аз. Нали знаеш с какво се занимаваше тя? Утре сутринта заминавам за Лондон. Баща ми е пощурил. Не искам да заминавам. И аз не искам да заминаваш. Ще намеря кой е убил аз си, обещавам ти. Тоджаров. Аз съм изрод. Не съм си получил подаръка, най-мраза да чакам. Следят ме и не искам неприятности. Ако не ми донесеш папката, ще видиш неприятности. Ще чакам днеска следобед в клуба. Засякохме клетката на предпоследното обаждане до Ася Пантева. Онова от чуждестранния номер. Квартал Бояна. Била е при Джаро. Джаро? Откъде знаеш? Разпитайте веднага патрулиращите полицаи пред дома на Джаро. Дей се. Ади. Какво е това? Билети. Един е за теб. За Дубай са. Ти не си вред. Слушай ме. Летиме до вечера. Искам в 4 да ме чакаш в твоята кола. На булеварда Отец. Разбра ли? Косъм. Косъм! Крум те чака.
Имаш време да решиш. Здравко Найденов Киселов, ЕГН 7310 2411 20. Българин, български гражданин осъждан. Съдът разясни на свидетеля правата и задълженията му съобразно НПК. Запознат съм с правата си и ще кажа истината. Разпита на свидетеля води прокурор Гитев. Така, разкажете къде и при какви обстоятелства сте контактували с гражданките от Молдова Олга Ключкова-Елканович, Марина Артемова-Оларо и Татьяна Сгурская-Саенко. Участвам в организация, която от години изнася молдовки в Белгия. Въпросните момичета бяха вкарани в България незаконно. Тук им издаваме фалшиви български паспорти. Държим ги в наш мотел и обикновено всичко е доброволно, но този път стана инцидент. Какъв инцидент стана? Едното от момичетата умря по време на пробите. Пояснете, за какви проби става въпрос? За секс. Изпробвах на момичетата и едното се задуши. Другите видях всичко и нямаше как да ги оставим. Потвърждавате ли показанията си, че Петър Тоджаров стои зад тази организация и той лично е поръчал убийствата на Марина Артемова-Оларо, Татьяна Сгурская-Саенко и Олга Ключкова-Елканович? Иво, знам. Ще оправя нещата. Кога ще ги оправиш? Само това слушай. Кога ще ги оправиш, бе? Трябва да кажеш истината, Косо. Разкажи на съдията за молдовките и... Добре ли сте? Човекът, отговорен за цялата тази организация и за смъртта на момичетата, е Иво Андонов. Може да тръгваш към летището. Георгиев, Йордан, Иванов. А тия нямат ли никакво въображение, бе? Като пристигнеш в Испания, може да се прекръстиш както искаш. Мерси, братле. Кажи ми, що го правиш? Дължа ти живота си.
Марти. Знам, че играеш своя игра. Така ни било описано. Важното е, че си добър човек. А това никога няма го забравя. Успех, Кука. Сега нищо не ме задържа повече тук. Куката е свободен човек. Поздрави на Невена и Малки. Да. Шмекер, Космо свидетелства в съда срещу Иван Донов. Ало? Ади, какво върши? Чакам те, където се разбрахме. Супер. Събирам си неща, с 10 минути идвам. Искаш ли да те взема от вас? Не, стой там, че опасно. Окей, както кажеш. Хайде. Казах я, Марто. Истината. Не говори! Чинга си, нали? От Маргариди. Не говори. Видя ли? Отървах се пак. На Косо. Косъм!
Здравко, къде си? Здравей, шеф. Здрасти. Кой има? Изненада. Само че от неприятните. Картицата на Андонов. Значи подозренията ти се оказаха верни. Последните няколко дни още в отпуска. 3 пъти се среща с Андонов. Преди няколко вечер бях останал да довърша нещо. Гледам го, седи в залата за оперативки. Каза, че пишел доклад. Доста подозрително. Нетипичен работохолизъм. Беше към полунощ. Поканих го на попитие. Говори ми някакви глупости. След 10 минути се измъкна. Предай това на колегите от вътрешно разследване. Аз ще дадя след малко.